Демонстранти, подкрепящи независимостта на Каталуния, блокираха два от най-натоварените пътища в областта в знак на протест срещу задържането в Германия на Карлес Пучдемон, бивш ръководител на каталунското правителство. Протестиращите издигнаха барикади от гуми на магистрала А7 близо до френската граница и на националната магистрала Н340, която свързва Каталуния с Югоизточна Испания. Блокадите предизвикаха гнева на шофьорите, минаващи по тези пътища. По-рано сепаратистски активисти спряха движението и по двата основни пътя към Барселона – от север и от юг, но тази блокада беше вдигната. Протестните акции са организирани от комитетите за защита на републиката. Това са самоорганизиращи се групи от граждани, каквито има в цяла Каталуния. Те призоваха за непрекъснати стачни действия срещу задържането на Пучдемон и останалите сепаратистски лидери. Изглежда малко вероятно Германия да вземе решение за съдбата на Карлес Пучдемон преди Великден, който е на 1 април. Предстои съдът в Шлезвик да вземе решение по казуса за екстрадирането на Пучдемон в Испания. Той беше арестуван от германската полиция на 25 март при пресичането на германо-датската граница. Испанската държава го издирва, за да го изправи на съд по обвинения в бунт и противодържавна дейност.